И здравейте хора! Втора част на пробване на тези странни зеленца. Не можах в миналото видео, защото... И последното видео, което беше с тази ягодка. Асистента даде 11 от 10, защото много му хареса. Аз дам 10 от 10. Така, и сега в това видео ще пробваме такива желенца. Става само да не изпръскам цялата стая. Така, започваме с... Така, започвам с това. Не е вкусно. Асистенте, какво направи? Сега ще ви покажа какво стана с моята стенов асистент. Да. После ти това ще го чистиш. Така, аз на това давам 6. А асистента дава 5. Сега аз ще пробвам това. Асистента... Да. Така. Това е много кисело. Асистента! Ето какво се случи пак с асистента. Както винаги всичко направи на гъс. Стената, сега и цялата чиния. 8. Така, асистента даде 8, а аз на това... 6. Хареса ли ти местното предизвикателство? Обляпа ми всичко. Стената още си е с твоите ягоди, бе!